Сега няколко думи от мене, като очакваме колегите да разкаже все пак как ще протече вебинара. Няма да ви губя много време да продължаваме часове. Така или иначе темата е изключително обширна и много доста трудно може да се обхване с един вебинар. Няма толкова време. Значи, разделили сме, панелистите сме трима човека. Моя милост Боян Върбанов, аз съм един от основателите на Коендо и така, може би да се каже, основен project менеджер на продукта. Кирил Георгиев го познавате от Новотон, контактен менеджер, и той е тук. Павел Нончев, ревеню менеджер с около 15 години опит. Той също помага за развитието на продукта и той всъщност представя гледната точка на хотелите. Темата ще говорим по около 15 на минути. Сме си приготвили кратки презентации. Павел ще разкаже защо въобще е необходимо B2B връзка от гледна точка на хотела и на ревеню менеджмента на хотела. След това ще представя B2B въобще софтуера и ще ви покажа как изглежда платформата отзад и основни функционалности. Това е практическо така показно, грубо казано. След това с Кирил ще демонстрираме връзката, която сме изградили между Коендо и Новотон. Мисля, че добре се получиха нещата. Ще видите, демонстрацията е интересна. И Кирил, като последен панелист, ще ви разкаже всъщност гледната точка на туроператорите, как това, което сме изградили, въобще като философия и като идея, може да помогне на хотелите, на туроператорите, въобще на цялата travel industry, както се казва в България, да стане по-конкурентно способна. Сега давам думата на Павел, който кратко ще представи Revenue Management от гледна точка на B2B и продължаваме. Аз спирам шерването на моя екран и той ще шерне негова презентация. Благодаря ти. Само да ми потвържи дали се вижда. Вижда се добре. За мен се пада частта, трудната задача да представя гледната точка и функционалностите през призмата на хотелиерите. Трудна казвам, защото трябва да го направя в рамките на няколко минути. Няма да говоря за това как софтуерите помагат на хотелиерите да спестят разходи от труд, да спестят и да оптимизират това, което вашия персонал може да извърши за единица време. Като в скоби казвам, че това също не е малко полезно за всеки един от нас, от хотелите. По-скоро ще обърна внимание на, според мен, по-важното, а именно чрез този инструмент, който днес ще ви представим, как всъщност всеки един хотел може да оптимизира и да увеличи печалбата си. Знаете, хотелите обикновено имат високи фиксирани оперативни и финансови разходи. Независимо каква ви е заетостта, има едно ниво на разход, който е почти константен. Вследствие на това, хотелите, разбира се, трябва да максимизират ежедневно прихода, който генерират от продажбата на всяко едно помещение. Сигурно сте чували под различна форма сентенцията, че празната стая с нощи остава празна завинаги. Затова и хотелите трябва да увеличат максимално общите приходи, които генерират от тези стаи, за да увеличат общия приход. За да го увеличим, единият вариант е да увеличим заетостта, другия е да увеличим цената, като третия е да увеличим и двете, естествено. Знаете, че търсенето на хотелски стаи е еластично, обикновено, и клиентите са чувствителни към цената. Следователно, когато хотелиерите увеличат цената си, търсенето, измерено чрез заетостта, има тенденция да намалява. Управлението на приходите, с което се занимавам от много години, е
една наука, която максимизира този приход, въпреки тази еластичност на търсенето. Основната идея е да се приложи правилната услуга в точното време, правилната цена на правилния клиент и чрез най-вече правилния дистрибуционен канал. Като така увеличаваме максимално прихода, плащайки възможно най-ниска цена за дистрибуция или така наречените acquisition cost, разходи за привличане на клиент. Логиката на управлението на приходите е да се таргетират клиенти, които са готови да плащат различни цени за една и съща или различни услуги, чрез различните ви дистрибуционни канали или в различни периоди от време. Първата графика, която виждате, примерният хотел се стреми към един сегмент на пазара и не дискриминира търсенето, давайки различни цени. Така той губи възможността за допълнителни печалби, като не продава стаици на желаящи да платят повече или по-малко за тях. Тези възможности за пропуснати ползи са представени от червените области на графиката, която виждате. И съвсем накратко по нея синята черта са така наречените фиксирани разходи. Няма да давам много примери за тях. Предполагам всички знаете. И за да работи хотела, трябва да имате рецепция, трябва фоето да свети и така нататък. С увеличаване на заетостта на хотела, да, възникват и малко повече разходи, малко повече персонал, пране и така нататък. Но като цяло хотелите са бизнес, който подлежи на revenue management, именно заради високите фиксирани разходи, които са почти константни. Ако на графиката виждате в ляво цена от 0 до 80 евро, долу са всъщност отляво надясно броя стаи, които може да продадем на тая цена. Ако ние се опитваме на една и съща цена при всички канали да продаваме, обикновено ще срещнем някаква заетост, която се вижда ето тук. Тези червени квадрати са всъщност унагледяват пропуснатите ползи, които хотелите правят, ако те не са динамични в своето ценообразуване. Един, който е готов да плати по-висока цена и друг клиент, който е готов да плати по-ниска цена, трябва също да са в обекта на нашето търсене, нашето таргетиране като revenue менеджери или sales менеджери или собственици. Тъй като има по-голямо търсене, естествено, на по-ниска цена и по-ниско търсене на по-висока, ние трябва максимално да се опитаме да извлечем ползите от това да бъдем динамични, за да може крайният резултат да ни даде една по-добра заетост с една по-добра средна цена, която сме постигнали. Изкуството и науката за управление на приходите се превърнаха в критичен фактор за успеха на хотелите. Все по-бързо навлиза и в България, първо тръгвайки от градски хотели, особено в София, но все по-често вече и в морски хотели и спа хотели, градски хотели в по-малките градове. Това е безспорно, използвайки подобни подходи, безспорно е един фактор за успеха на хотелите. Доказал се във времето. И все пак, тъй като пейзажът на разпространение и продажби става все по-сложен за управление, често само големите компании или големи хотели могат да разработят необходимите инструменти, за да могат ефективно да изпълнят тази задача. Именно тук идва на помощ новия инструмент на Qendo B2B, който всъщност ще ви помогне да управлявате тези процеси.
Нека ви покажа следващата графика, която е сравнително упростена схема на дистрибуционни канали. В някои хотели са повече, в някои са по-малко, в някои са сегментирани допълнително и разбити на още по-малки канали. Съвсем накратко може да имате walk-in гости, гости по телефон, така наречения voice канал. Brand.com е вашия вебсайт с Booking Engine, който също е много важен канал за всеки един хотел. Онлайн травел агенции, включително Booking.com, Expedia и всевъзможни други, които съществуват. Туроператори, травел агенции, съответно и канал по електронната поща. Всички тези канали, тази структура, да, нека да направя този коментар, че всеки един хотел е различен сам по себе си. Това, което ще ви презентирам днес е доста обобщено, има разлики между хотели, дори които са на една и съща дестинация и предлагат един и същи продукт. Така че с отварянето и затварянето на тези скоби искам да виждате нещата всеки през собствената си призма. Цените, които предоставяте през всеки един канал, да, може да е една и съща цена. Често срещам в практиката си дори и хотели, които имат единствено 2 до 3 различни цени през различни дистрибуционни канали. Най-важното при тях е да знаете на каква цена през този канал пристигат туристи и колко ви струва този канал, какъв ви е разхода за привличане на клиенти през този канал. Тази графика, която виждате в момента, ако я разделите мисловно на 4 квадрата, най-интересно би било за всеки един хотел всички дистрибуционни канали да са най-горе в ляво, където в момента виждате brand.com. Какво ще рече да е позициониран там този канал? Това ще рече, че сравнително висока цена получавате от всяка една резервация на сравнително ниски разходи за привличане на клиент. Разходите за привличане на клиент са реклама, плащане на Booking Engine, комисионна и обработване на резервации, съответно персонал, резерватори и така нататък. Тъй като днес ще говорим специфично за канала B2B, той обикновено се позиционира долу в дясно. Това ще рече, че там предоставяме и приемаме често резервации на по-ниска цена, като разходите ни за привличане на клиенти през този канал често са високи, като тук в това число за разходи на привличане на клиент смятаме и това, че ние им даваме обикновено нетни цени. Така им позволяваме на туроператорите да направят някакъв марж комисионна при продажбата на съответната резервация, за да могат съответно и те да генерират бизнес и да имат интерес от това да работят с нас. Често допускана грешка е, че хотелите разбиват тази ценова рамка и дават високи цени на туроператорите или недостатъчно ниски, които да им позволят да направят своя марж. Целта на B2B и нещото, което ще постигнете с него с правилното управление на цените е да изместите туроператорите в тази графика малко по-наляво и нагоре. Да спестите разход за привличане на клиенти през този канал и да постигнете сравнително по-висока цена, която ще получите от всяка една резервация, дошла през него канал. Обикновено едно от най-важните неща за привличане на клиенти, за това да имате добра заетост, освен това да имате достатъчно сключени договори, да присъствате в достатъчно дистрибуционни канали, освен това да правите реклама, е и ценовата рамка. На какви цени и на какви равнища вие трябва да продавате през тези канали.
често ревеню менеджерите всъщност се играят с тези маржове помежду каналите, в зависимост от това кой канал за нас е по-интересен, на кого искаме да наблегнем, откъде искаме да пренасочим туристи. През цялата тази призма с разходите за привличане и изобщо договорени интереси и така нататък. Обикновено онлайн травел агенциите, Booking.com, Expedia, ние им даваме най-високите цени. Това са цените, които клиента вижда в Booking.com, например, и е готов да плати, за да мине през този канал. Пунктираната синя линия по-надолу е всъщност цената, която ние реално получаваме, след като Booking си приспадне комисионната. В случая за нас това е част от разхода за привличане на клиенти през този канал. Обикновенно, пак казвам обикновенно, защото има и различни варианти, даваме малко по-ниска цена през нашия сайт, когато някой извънне по телефон. Добра практика е по телефон и по телефон обикновено добре обученият персонал средно постига по-добър ADR, по-добра цена на нощувка. Тази цена нарочно е малко по-ниска, защото ние се мъчим да привлечем клиенти да букнат директно през нас. Тук няма да влизам много в детайли. Трябва да имаме много добър сайт с хубави снимки, добре позициониран, много добър работещ Booking Engine, който да позволи на клиента да направи толкова бързо и лесно резервацията си, колкото би му отнело като време и през онлайн травел агенциите. Има пунктирана червена линия и под brand.com, защото тук също съм вкарал разходите за привличане на клиенти, които бихме имали за създаване на вебсайта, поддръжката му, плащане на Booking Engine, Channel Manager и така нататък. Естествено, тук примерно тази пунктирана линия може да е по-нагоре или по-надолу при всеки един хотел. След това правим туроператорски цени, които тук в случая на този пример са разделени на хотел only и пакети. Пак скоба отварям, това по-често се използва за сезонните и летните хотели. Един от начините да разделим цената си в Европейския съюз, за клиенти от Европейския съюз е това, той дали записва директно хотел или бива пакетиран от самия туроператор или травел агент. Обикновено стимулираме тези, които пакетират с малко по-ниски цени. На ревеню менеджера и хотелиер трябва да е тези канали така да са структурирани, че да извличаме максимална полза от тях. Ако и има много примери в практиката ми, когато се случва така, че ние получаваме по-добра цена през канала туроператори, отколкото през Booking, поради факта, че гледаме пунктирната линия, когато Booking си усвои комисионната и какво остава за нас като нетна цена. Тук има хиляди варианти и много други дистрибуционни канали могат да се наредят в тази графика, като нашата цел всъщност, управлявайки ги, както казах по-рано, да извлечем максимума за хотела. Когато един канал работи добре за нас, ние да знаем защо работи добре и струва ли се да продължаваме да работим с него и обратното, ако някой канал не работи, защо не работи за нас. Защо да използваме и туроператори? Всеки един туроператор има и лоши примери, има и добри примери, както и при хотелите, така и при туроператорите, но един туроператор носи на хотела обем от клиенти, носи видимост. Всеки един или повечето от тях имат свои собствени уебсайтове, правят реклама, имат социални мрежи, имат лоялни клиенти, лоялни програми. Така че този канал не е за пренебрегване, защото всеки един туроператор носи със себе си потенциала хотела да бъде видим през призмата на клиентите на този туроператор.
Често, управлявайки тези канали и седейки заедостите на хотелите, първо правим един бюджет преди сезон или преди годината, зависи дали е сезонен, годишен, целогодишен хотел и къде се намира. Като по време вече след това, по време на опериране, привличане на резервации и следенето на каналите, ние постоянно правим една прогноза на бъдещата заетост по дати и по месеци. Като на база на тази прогноза, ние се стремим да засечем периоди на много силно търсене и периоди на слабо търсене за нашия хотел. На графиката по-горе в червено са посочени примерни периоди с по-силно търсене, като също и един период, в който е изключително силност, дори двойно на това колко стаи има самия хотел. Линията по средата и примера от дадената графика е за хотел от 100 стаи. И така се вижда, че в края на юни имаме едно силно търсене, което би ни довело на същите цени и условия, които имаме в момента, би ни довело 160 стаи, които ние нямаме къде да настаним. В тази връзка ние трябва да се опитаме да реализираме по-добра печалба с по-високи политики на така наречените rate fences. След малко ще говоря и за тях, за да можем да направим една по-добра цена в този период. Обратно, в периодите на по-ниско търсене, с сините стрелки, ние трябва да сме по-либерални, ние трябва да имаме повече дистрибуционни канали, трябва да управляваме и цената си по-разумно, за да можем да се опитаме да вдигнем тази прогноза и накрая да завършим с една хубава заетост около нашите 100 стаи, които имаме на разположение в нашето място за настаняване. Обикновено гледаме и таблицата по-долу, която е по месеци, с прогноза по месеци, в кой месец, какви са ни очакванията да завършим като заетост, колко над бюджетираното като нощувки, колко над или под бюджетираното като оборот. Всичко това нещо, правейки тази прогноза на обикновено седмично, ние трябва да преценим или софтуера, който използваме, трябва да преценим какви мерки да предприемем. И започваме да мислим оферти, започваме да управляваме цените си по един или друг начин, започваме да променяме политиките си за анулиране и политиките си за плащане. В тази графика отгоре надолу това са 4 примерни варианта на пускане на специални оферти през различни дистрибуционни канали. И отгоре надолу специалните оферти се усложняват. Като четвъртия вариант виждате колко е разбит по периоди, по месеци, по канали с различни намаления или без намаления. Казвам за управление на цените чрез специални оферти, защото масово хотели, които работят с туроператор, единственият ми шанс е да управляват тарифите си, ако успеят да разпишат малко по-висока цена и после чрез специални оферти те я намалят в разумни граници. Може да си представи всеки един от вас и още по-успешен таблица с това по ден, по уикенд, седмица, различни ценови равнища през различните ви канали на дистрибуция. Освен със специални оферти или ръчното управление нагоре-надолу на цените, на база цялата информация, която събираме от продажбите, които имаме, никак не малка част по важност са така наречените rate fences и overbooking strategies. Тук включвам и no-show стратегиите. Съвсем накратко за тях, но съм сигурен, че почти всички от вас използват част от тях или може би и всички. В случая rate fences винаги се делят на non-physical и physical, като няма да говорим за physical, тъй като това са размери на стаи, дали гледат към море, към планина, какво слагате вътре като amenities,
Съответно, тук някои хотели правят премиум стаи, висок етаж и така нататък. В случая през B2B обаче за нас в момента е по-интересно това как да управляваме non-physical rate fences, а именно а, кога е направена резервацията, за какъв дълъг престой, примерно за по-дълъг престой дават и по-голямо намаление, за по-къс по-малко. Дали е супер last minute, а, кога е направена като резервация и така нататък. Всички тези инструменти всъщност онлайн травел агенциите се опитват и внедряват в своите продукти и вие ги използвате. Един от тях, между другото, е мобилните цени, които така силно натискат Booking.com да се използват. Кратка скоба тук, ако някой от вас е решил този канал мобилни цени през онлайн травел агенции да го използва, имате пълната възможност да го използвате и през Booking Engine на Qendo. Както и в момента ще имате пълната възможност и свобода да го използвате през туроператори, които са интегрирани с B2B. Защото ако вие сте готови през някой канал да приемете определено ценово равнище, но до сега ви е било много трудно по имейл, по телефон, разписан договор, който ни ви дава възможност да сте гъвкави. В момента с B2B всъщност ние ще ви помогнем да управлявате свободно цените си, да управлявате свободно вашите политики за анулиране, а, за плащане. Защо ако решите да пуснете non-refundable rate за един уикенд на някаква по-добра цена, защо да не може да го направите това нещо бързо и лесно през туроператори, които работят с този софтуер. И с това приключвам. Ще се радвам, ако някой има въпроси, да ги зададе. Накрая на вебинара предполагам, че ще имаме време да отговорим на някой от вас. Нали, тук сега е мой ред. Аз сега ще също. Горяне е лошо, се чуваш обаче. Да, чувате ли, бе? Пак е лошо. Значи, само да си ферма и моята презентация. Това е началото на презентацията. Така, сега чувате ли ме? Да, Чувате ли се? добре. Да. Така, значи аз благодарим на Павел все пак, че представяте видео менеджмента. Сега моя задача тук е да представя вече продукта, това, което сме направили, софтуера, самия софтуер. Преди да започна да показвам как работи софтуера, няколко уточнения всъщност какво е Qendo B2B, каква е идеята и защо още сме направили, защо смятаме, че има потенциал. Първо, Qendo B2B ние не сме туроператор, никога няма да навлезем в тази територия. Ние просто сме канален менеджер или connectivity партнер, както сега модерно се наричат тези софтуери. Какво означава това? Ние осигуряваме свързаност. Добре, извинявай, Да, да шерниш екрана, защото не се вижда нищо. не съм ли го шернал в Да. момент само. Така, секунда. Добре, така. Ето, да, това е всъщност. Сега вижда ли се?
Да, вижда се вече. Добре, сега тук така или иначе идеята тук е каква е философията на продукта. Значи ние не сме как да кажа, туроператор. Идеята на софтуера на Coin B2B е дала възможност на директна връзка софтуерна връзка между хотелите и туроператори и агенции. Как се постига това нещо? Coendo е канален менеджер. Някои от хората, които виждам, че са на презентацията, не знаят какво означава канален менеджер. Ние всъщност да се разпространяваме тарифи, цени и наличности по различните канали. Най-вече се използва нашия канален менеджер за връзка с Booking.com. Каква е идеята? Примерно, вие, ако имате през вашия PMS, правите при нас тарифа, тя отива в Booking.com, съответно, като се направите резервация в Booking.com, тя отива във вашия PMS. Имаме връзка с всички PMS в България или поне с всички, които имат над 5 хотела, работят с над 5 хотела. Ако има някой друг PMS, който някой използва, нашата цел е да вържим в абсолютно всички PMS в България. Направили сме връзка с Clock, Clock Plus, Clock Evolution. Работихме до известно време, за голямо съжаление този продукт производителя, нали, Clock всъщност го спира да работи, така че спираме да правим връзка с Clock Evolution. С Opera сме направили връзка, Microinvest и така нататък, Unrealsoft, L-Tour, Oracle и други, така че всеки, който използва някои от тези продукти, може да се върши с нашия канален менеджер. Тук идеята всъщност на този B2B продукт е, при положение, че изпращаме тарифи на Booking.com, на Expedia, на Google Hotels и така нататък, нас не виждам защо не изпращаме тарифи и цени директно в реално време на туроператори по същия начин, както изпращаме на Booking.com. Защо въобще туроператорите трябва да работят по начина, по който работят? Грубо казвам в момента, имейли и така нататък. Нали, всички знаете, нямам нужда да влизам в тази да разказвам как работи вие с туроператорите, по-добре знаете от мен. Как работи, каква е идеята на бизнес B2B? Сега ще ви покажа след малко, само няколко думички. Първо, имаме вариант, в който хотелите си шерват в B2B тарифа и от другата страна има агенция, която има панел, който влиза и вижда. Сега ще демонстрирам. Това е така, бих казал, това е за агенции, туроператори и така нататък, които нямат възможност да осъществят така връзка чрез така наречените IPA свързаност. За мен варианта, който наистина отваря много врати, който е с огромен потенциал и който може да създаде наистина много голямо предимство на българските хотелиери, въобще на българската тревел индустрия, това е API свързаност, API свързаност или както се нарича. Това е всъщност протокол, в който ние използваме за връзка това са протоколи, които се използват между два софтуера. Примерно между нас, между Coendo и софтуера на Booking.com, между Coendo и софтуера на Новотон, какъвто е в случая. Значи искам тук да благодаря после с Киро, той ще демонстрира неговата част. Благодаря на Новотон, че заедно с тях създадохме един наистина, според мен, много добър продукт. Надявам се, че с други колеги ще го създадем. Това е един къстъм продукт, който конкретно сме работили заедно с тях и който ще даде много големи възможности на колегите, които работят с Новотон и с нас, за чудесна дистрибуция, най-вече в Румъния, където знам, че Новотон са доста силни. Така че IPI, свързаността е нещо, което аз доста време работим на тази тема и призовавам всички колеги и всички хора, които имат дигитално виждане имат дигитално мислене, да почнат да мислят use case-ове, какво могат да направят, при положение, че имат цени и наличности в реално време, за да получават цени и наличности в реално време. Как да започнем да работим с Coendo B2B? За хората, които имат връзка, работят с нас, сега ще ви демонстрирам с няколко клика, може да си шернете рейти, да дадете директно на туроператорите и турагенци цени. За хора, които не работят с нас, трябва да свържете се, ние ще ви обясним, трябва също да имате договор с Coendo, за да може да работите, да използвате продукта.
Пак да се върна само от начало, че всъщност ние сме отново Connectivity Provider, ние не сме туроператор, не сме агенция, ние сме канален менеджер на Connectivity Provider, за да не се намесваме в взаимоотношенията между хотелите и туроператорите. Цените вие си ги определяте, условията за работа си ги определяте вие. Ние просто имаме такса, която от двете страни, за да може все пак този продукт да се развива и за да може да се поддържа и всъщност ние да генерираме някаква печалба. Достатъчно са слайдовете. Сега ще ви покажа всъщност какво представлява софтуера. Сега ще шерна един друг екран. Така. Не само. Секунда. Така. Така. Ето, шервам. Това е бакенда на нашата система. Тук имам един... Виждате, нали? Да потвърдите, че всичко, че се шернал правилно, съм шернал екрана. Да, вижда се. Добре. Значи това е системата на нашата система. Тук хората, които работят с нея, познават. От тук се логваш. Всъщност това така изглежда панела на един хотел. Отзад, това е тук графики, показвал съм го на много хората, които го използват, знаят. Хотелите, представете си, че имате, нали, много хотели, тук имам някакви тестови сценарии, с Гранд Хотел, така нататък. Тези хотели, всеки един от тях съответно си има ценови планове. Тези ценови планове могат да бъдат най-различни, ценови рецепция, booking.com, ранно записване. Това са ценовите планове, които всъщност Павел демонстрира в неговата презентация на различните нива с различните цени. И всъщност, ето тук може да се видят цените конкретни, как са настроени за съответно за всеки, за един възрастни, за двама, много гъвкаво ценообразуване, тук така не са сменят цените, но това е друга тема. Да кажем, че сме си направили различни ценови планове и сме си направили ценови план, който е примерно за туроператор или да кажем ранно записване. Какво трябва да направим, за да ги пуснем в B2B платформата? Ето тук е B2B панелчето. Просто тук казваме, че искаме някакъв ценови план да си шерваме, да го пуснем на Новотон, да го продава или на някой друга агенция. Просто добавяме, ето така казваме, че на Hotel Grand Test 2, в момента той има два тарифа. Един е Early Booking, другия е стандартен. Казваме, че ще шернем стандартния рейт. Тук като кажем на кой ще го шернем, можем да кажем на всички агенции, които работят с бито платформата. Ето сега ви демонстрирам агенциите, които в момента вече имат акаунти. Вие също може да си ги видите. Много бързо прелиствам. Те постоянно се увеличават. Тук някъде е Новотон. Сега ще покажем ето Новотон. Надявам се още колеги да се присъединят. Така че казваме, че ще се присъединяваме и програм, те се присъедини, но всъщност този ще кажем, че ще го дадем само на агенция, която е Coendo Travel. Ето това това е някаква тестова агенция, само конкретно на нея. Ако искаме, можем да го добавим на абсолютно всички агенции, които работят. Но ще кажем, това ще го дадем само на Coendo Travel или ще го дадем всъщност на Новотон. Записваме си. Това всъщност е по този начин вече е шернат тарифния план. Сега, какво означава това, че е шернат тарифния план? От другата страна трябва да се, всъщност сега ще ви покажа как изглежда панела на туроператорите. Сега спирам това шерване, тъй като трябва да се логне в друг панел. Така, шервам се в друг панел, който е момент само да видя дали ще бъде. Момент, секунда.
това му всъщност на самите турагенции и туроператори. Той е подобно изглежда. Значи какво трябва да направи туроператор и турагенцията да работи с нас. Тук са всички тарифни планове на всички хотели, които са шернали. Сега обаче трябва да намерим новия, който ние шернахме. Значи ето тук, това е на хотел Grand Test Resort, казваме къде ще работи. Тук има най-различни настройки, може автоматично да си ги сабскрайбвате до плановете и така нататък, или много неща, но да кажем сега речно демонстрирам. Вече сме се сабскрайбвали и казваме, ще използваме този хотел, който аз ви демонстрирам в B2B. Това е агенцията, която си го взима и почва да работи с него. Значи, от там нататък агенцията какво прави? Тя почва да си, това е или туроператор, всеки, който има панел тук, просто търси цели наличности. Тук му се излистват всички хотели, които имат за тези цени, са се пуснали в B2B-то. Ето го нашия Grand Hotel Тест 1, някой тук беше, ето мисля, че е това. Или някой друг, така или иначе в платформата, минаваме нататък, виждаме това са неговите цени и продължаваме и правим резервация. Съответно, тук има вариант, нали, да сравняваш цени по няколко хотела. Ето така, ще кажем, искам да проверя цените на тези три хотела съвсем бързо. Съответно, те се показват всичките цени на трите хотела, стая, различни ценови рейтове, правиш си резервация и след като си направиш резервация, тя се появява в хотела. Това е панела, който работят travel агенциите по този начин сега. Следващото, което е, как само да ви демонстрирам, примерно, че ако направим всъщност да не правим, че тук това са акаунти, които наистина са си пуснали ефекта Grand Resort, наистина се е пуснал цени и всяка агенция, която е в отзад панела, може да се направи резервация. Така, сега, следваща стъпка, която всъщност за мен е много по-важна, е да да покажем, да демонстрираме как работи API връзката, API връзката с Новотон. Искам отново тук да благодаря на колегите от Новотон, на Кирил, на Живко, че приеха идеята да направим да осъществим тази връзка. Усилията са сериозни. Това са сериозни програмистки, изиска се капацитет, сервери и така нататък. Но мисля, че им се получи доста добър продукт. Сега каква е задачата тук, която трябва да осъществим? Освен да дам на Кирил да шерне един екран, тъй като доколкото знам, той ще демонстрира, мисля, че Новотон работят с румънски сайт, спирам и той ще ми шерне един екран, с който показва всъщност резултати с тяхен партньор. Това е bookdirect.ru, мисля, че. Direct Booking. Да, Direct Booking. Да. Значи, тук сега ще се демонстрира. Да. На първо място искам да обясня за някои принципи, за някои алгоритми, които са особено валидни на румънски пазар. На първо място, особено по време на last minute записванията, може би един от най-важните параметри, това е наличността. При почти всички наши партньори, всъщност резултатите за даден хотел се подреждат на първо място по наличност и след това по цена. И тук сега за този хотел, Serena Residence, намерихме много добър пример за това. В случая, както виждате, тук има подредение за търсене от 21 юли 7 нощувки, 2 възрастни. Има подредени ценови резултати, които са реални ценови резултати, излизат къде от нас, къде от други колеги. Но всъщност този резултат Studio стандарт за 810 евро не е резултата с най-ниска цена. Резултата с най-ниска цена в случая отива доста по-назад, тъй като той е с изчерпана наличност. Вижте, клиента, за да може да намери най-ниската цена, колко трябва да скромне. 716 евро има студио, което може да се резервира, но той е с изчерпана наличност и съответно отива зад всички налични резултати. И всъщност малко по-нататък ще говорим и за това. Това дава една много добра възможност да реализираме останалите
да кажем, малко на брой налични помещения в хотела, особено на last minute, на справедлива цена. Цената, която пазара може да поеме, а не цената от хартияния договор. Но това беше така на малко отклонение. Нека сега ще предам на Борян обратно екран, за да може да покаже да, как се вижда, как се променя резултата и как се отрази при нас. Да, добре. Значи, аз следвам следващия екран. Това е екрана на... Виждаме ли пак да потвърдите, тъй като при мен много екрани са отворени? Да, вижда се, да. Хотел Residence. Ето тук те си имат ценови план, който са ми вкарнали в B2B. Той се казва, ценовия план се казва EVA, е кръстен в момента, или бъдат ранни записвания. Значи, за да мога как тук при нас отиваме на ценовите планове на хотела, в момента те имат два ценови плана и ето като този, който е ценови план редовно записване, той е деривативен на основния и тук са пуснати различни отстъпки за различни периоди. И сега казваме, че на този период ми вървят продажбите и искам в B2B, тъй като знам, че този ценови план е в B2B, даже съм си го създал конкретно за него и казвам, че тук ще увелича цената не с 10% за периода от 36 до 22.8, ще ги направя за 25%. И си записвам. Това е всичко, което трябва да направя. От тук нататък ние съответно този ценови план се апдейтва и когато той новотон го взимат, значи при мен вече всичко е готово, ние нищо не правиме, спирам моя шер и ще ви покаже Кирил как се отразява това нещо в румънския вебсайт, от тях не е румънски партньор. Ето сега показвам, ще заредя един ден напред. Ето в момента може да се види, че резултата, който Горян промени преди малко, се вижда, вече е излязъл на първа позиция. Сега ние го разпознаваме към момента, просто сме добавили едно Q, за да може да в името на офертата за теста да можем да покажем, че всъщност това е реалният резултат, който Горян показва и дава през API, за да предоставим ние на нашия румънски партньор. Тук искам да обърна няколко неща на внимание. Това е името на изхранването, пансиона и името на ценовия план. Моят съвет е, след малко ще помоля Горян да поеме отново екрана и да се върне на този панел, където се залагат цените. Обърнете внимание на това Early Booking Discount и естествено на борда на изхранване. Това, Горяне, връщам ти екрана. Добре, аз ще искаш ли всъщност да променя при нас тази настройка, да се казва нещо друго? Няма нужда сега да променяш, само поема екрана, за да мога да покажа нещо, защото това за мен е от изключително значение, тъй като с някои колеги, обърни го само на английски, защото ти сега са на българската версия, ние показваме на румънски пазар английската версия. Скрони малко надолу, ето го това public name, което е реално името на ценовия план, ние го показваме на партньора и партньора го показва на клиента. Затова нашия съвет, препоръка е да не пишем някакви кодове на спота или неща, които са си важни за нас, а да покажем някакъв текст, това е свободен текст, който ще има някаква предадена стойност в маркетинга, в визуализацията към партньора. С някои колеги, то не е само тая година, и от предишни, често правим за крилата на сезона някакви оферти, които включват спа или безплатен паркинг, получаваме специални оферти. И ние тази информация вкарваме в името на самата оферта и клиента го вижда това нещо. Също
Само да Малко добавя. по-надолу. Да, добре. Значи идеята е такива това. И на изхранването също. На изхранването, ако се заложи плюс Umbrella. примерно, Или на румънския сайт, това е идеята. Да кажем, отиваме на изхранването, да. Ето тук при да, нас, ето кажи ти. ето сега, ако тук има зададени предварително бордове на изхранване, но ако борда на изхранване е по-различен в хотела, примерно All Inclusive, ама то All Inclusive Gold, или е 24 часа All Inclusive, или е, както при някои колеги Unlimited Luxury и така нататък, тогава съветвам да се изписва тук самото име на изхранването, за да може ние правилно да го визуализираме към партньора и съответно към клиента. Имайте предвид, че когато с Горан говорим за API връзка, това е XML връзка, нормална XML. В случая JSON връзка, но както и да е. Тук става дума за едно забавяне от между 4 и 5 секунди, сега в високата може да отиде до 7 секунди. Тоест, реално каквото правите тук, като цена, като описание, като изхранване, като условия, то отива веднага. То отива веднага при клиента. Всъщност най-важното, че отива, да, върни го това, че да не се сърдят колегите, отива веднага при клиента. И от тук, евентуално, Горяна, ако ми позволи. Твоята презентация вече да кажеш, да му се връзката, ако има нещо на колегите, могат да пишат в Q&A, след като свърши Киро, може да отговорим на някакви въпроси, да селектираме и да разкажем някакви допълнителни неща. Аз спирам шерването, Киро ще е малко. Има един въпрос от колеги, където аз ще отговоря. Отговори, да. Само една секунда. Така. Много, извинявам се за бавенето, но много прилежно съм се отворил много прозорци и задачи, които ме чакат. Ето сега. Вижда ли се? Да, вижда се. Едно, две, три неща. Всъщност, тук искам да кажа наистина много накратко, понеже знам, че... Кликни на слайда само, защото сега виждаме 1, 2, 3, 4. Така, вижда ли се? Виждаме 1, 2, 3, 4 файлчета. Ще едно за друг екран. Момент. А сега нещо вижда ли се? Не? Момент, сега ще да видим. Така или иначе, докато правим... API-то, което е или там най-различни application протокол или интерфейс, без значение, Quendo системата ще бъде отворена за абсолютно всички, които искат да направят интеграция с нас. Това не е лека задача, изисква се сериозни софтуерни ресурси. Ще бъдем отворени към всички. Документацията на API ще бъде скоро правим нов дизайн на вебсайта и ще бъде качена публично. Така че всеки, който има желание да експериментира, да заповяда. Другото, което може би не стана ясно, че панела, който ви показах на турагенциите, всъщност там ние имаме ангажимента, тъй като в този се предполага, че в този панел тези тарифи, които ще пускат и хотелерите, те ще бъдат специално за туроператори и за турагенции с някакви, може би, нетни цени или каквито цени ние се договорите. Нашия ангажимент ще бъде в този да правим акаунтите, които са там, да бъдат само на туроператори или на турагенции.
на хора, които имат са всъщност B2B. Но как ще се случва това? Значи, ако сте агенция българска, ще проверяваме дали имате регистрация в регистрите. Ако сте друга агенция, ще искаме поне от няколко български хотела рекомендации да кажат, че това наистина е агенция и тя има право да бъде в този B2B панел, да има акаунт там. Тъй като, за да не се злоупотребява, да има евентуално да пустим хора, които не са от бранша и които могат да се възползват от някакви по-специални ценови нива, които вие пускате там. Сега се вижда презентацията, можеш да продължиш. Лесно. Всъщност аз искам да кажа от гледна точка на туроператор, защо е необходимо да имаме такава интеграция с... Всъщност тя интеграцията е чрез Qendo, директно с хотелските софтуери. Това за нас в България е нещо революционно. Аз знам, че в други дестинации от поне 20 години туроператорите имат директна интеграция по един или друг начин с хотелските софтуери. И разговорите, които се водят между туроператор и хотел, не са дай ми стая, отвори ми период, пък тук дали някой случайно не е пристигнал, пък аз да имам 5 седалки, да взема да ги продам в твоите стаи и така нататък. Това са разговори от, за съжаление, при нас от настоящото, при други колеги от миналото. Искам да кажа за две важни неща. Това е защо имаме нужда от динамични цени и защо е необходимо да автоматизираме процеса, поне при нас. Всички знаем, предстоят last minute продажбите след така едни сравнително добри ранни записвания. Няма да отварям темата какви са last minute продажбите, да гледам в кристална топка, защото това е друга тема. Но така или иначе, под една или друга форма, дали силно, дали слабо, last minute ще има. И съответно на румънски пазар, а и на български пазар, ние ще можем да разчитаме на известно количество продажби. До момента ние, туроператорите, работихме с статични цени. Аз ги наричам хартиени договори. Хартиеният договор ми дава една рамка, в която всъщност ми дава една максимална цена, както Павел в началото обяснил, от която в последствие със специални оферти може да се пада надолу, в зависимост от заетостта на хотела или от необходимостта да се продава повече или по-малко. Но румънски и български пазар не са чартърни пазари. Това не са самолетни пазари, където ние трябва да защитим седалки. Аз уважавам усилията на всички колеги, които поемат риска да вдигат самолети към България. И за това ние трябва да ги поощряваме и трябва да им даваме наистина добри цени, тъй като там конкуренцията е малко по-различна. На румънски пазар търсенето е гъвкаво. Гъвкаво е, защото хората, които нашите клиенти и гостите в хотела, след време това са клиенти, които в четвъртък, в среда отварят прогнозата за времето, виждат, че от петък нататък времето е чудесно, става за плаж и си прави резервация. Но той може да види, че ще вали дъжд и няма да се направи резервация, ще отложи за следващата седмица. Поради тази причина нашия румънски пазар аз казвам, че е много динамичен и ние с статични цени няма да можем да отговорим на това търсене. Трябва и предлагането да бъде динамично. В противен случай, особено ако продължим да работим с тези стандартни ценови политики и сезони, ще продължим да си правим дупки в заетостта, да се вайкаме защо началото на юли е слаб, а пък края на август правим overbooking. Това е така, защото ние не можем да отговорим, не можем да направяваме с статични цени заетостта по правилния начин. Пропуснатите, всъщност overbookingите в хотелите са пропуснати ползи за нас също, защото когато допуснем
в даден момент сегмент от пазара да търси определена хотелска услуга и да не я намира никъде, той клиента няма да се откаже да почива. Нали, това, че не може да се намери стая в 4-звезден хотел с аквапарк, например, на първа линия, не означава, че клиента ще си каже: ми добре, оставам си вкъщи. Ние ще намери друга дестинация. Ще отиде в Турция, ще отиде в Гърция, няма значение, ние губим. Докато според мен има много голямо количество клиенти, които резервират даден период само защото им е удобно или само защото такъв е тренда. Ако имаме възможност да получаваме динамични цени, тогава ние можем да управляваме и търсенето и да направляваме много по-добре, много по-точно заетостта в хотелите. По този начин ние да не губим бизнес. Както ви показах по-рано, наличността е с предимство пред цената, което за мен какво означава, че при една интеграция чрез Cuendo ние винаги ще имаме наличност. Винаги този резултат ще бъде наличен. Тоест аз знам, че там има стая, което по-важното за румънски ни партньор е важно, че може да направи веднага продажбата. Румънски пазар много трудно може да работи на заявка потвърждение. Там се изисква наличност, за да може клиента веднага да плати. И тук идваме всъщност до това, което противно на което Павел каза по-рано, аз ще кажа обратното. Ние можем да продаваме на по-висока цена. Както съм написал, съм си го измислил справедливата цена, защото когато има високо търсене, ние сме видели и сме го регистрирали това, че можем да продадем определени стаи на по-висока цена от договорната. И тук идва вече партньорството между туроператор и хотела. Ние осъзнаваме, че трябва да дадем възможността нашия партньор също да прави печалба и също да се стреми да прави по-висок марж. Затова го казвам, че е партньорство, защото то е двустранно. Не едностранно, не може само от едната страна. Това е една интересна статистика, която съм си играл доста време да вадя. Това е статистика от миналата година, от миналия сезон. Там може да видите, че по-интересното, около 20% от продажбите са влизали през нощта. Това са хора, които вечер правят резервации след работно време, които вечер правят търсене и резервират, когато те вечер намират цена. Това може да бъде използвано особено добре за last minute продажби, когато малко хора могат да реагират на пазара с ценова оферта. Сега по стандартния начин, знаете, нали, пускате на имейл спо, кой го види, кой не го види, кога се заложи. Представете се от 250-300 хотела от портфолиото, ако всички едновременно, както се случва, изпратят специална оферта, представете си как се залага. При last minute при нас означава, че хоризонта на настаняване спрямо датата на резервиране е около 7 дни. Това от пандемията насам се забелязва като много неприятна тенденция. Ден понеделник, вторник, сряда до четвъртък, сряда основно, booking window, тогава дни на записване, с arrival между петък и понеделник. Което означава, че ние трябва на седмична база, с някои от колегите сме го говорили това нещо, на седмична база ние трябва да променяме цени, да мислим специални оферти, трябва да си гледате конкурентните обекти, кой как реагира, каква оферта. И това нещо, обаче, имайте предвид, че е много трудно работимо. Ние с цената на огромен човешки ресурс успяваме да го направим.
но това не може да продължи. Не може да продължи много дълго време. Защото ако все повече отиваме към last minute бизнес, това означава постоянно променяне на цени при нас. Това означава постоянно изпращане на имейли за специални оферти, постоянно намаляне на релизи, постоянно добавяне на контингенти, т.е. писане на имейли или звънене по телефона за контингенти, което е абсурд. Всъщност Coendo B2B автоматизира точно този процес. Ние трябва да спрем да си говорим за, както казах по-рано, да спрем да си говорим за имаш ли стая, нямаш ли стая, а трябва да си говорим как можем да продадем тези наличности, които ги има в хотелите на по-добра цена, с по-добър марж и за хотела, и за туроператора. Защото в момента ние сме се забили в една бумащина, която реално яде от времето, енергията, от ресурсите ни да сме по-креативни и да измисляме маркетинг и реклама, а не да си пускаме имейли за личности. Тук следващата ми точка го мислям много сериозно. За съжаление, нашия бранш в България изостава технологично и в един момент може да се окаже така, че нашите партньори няма да проявяват толкова голям интерес към дестинацията, защото ние не можем да отговорим на, ако искате, като цена. Това го забелязахме последния сезон, дори последните 2 сезона зима в Зима Банско, примерно, и Боровец. За съжаление, там туроператорския бизнес изгуби някакви позиции за сметка на, например, черноморски хотели, като последните числа говорят, че количеството резервации, които имаме за Банско, е една идея повече от количеството резервации, които имаме за зимния период хотели по Черноморието. Като в Банско имаме 150 хотела, а по Черноморието имаме 15. Това говори, че нашите партньори не желаят поради една или друга причина да маркетират и да рекламират дестинации, където ние туроператорите не можем да им отговорим с цена, с наличност. Там много по-рано започна да се говори за директни продажби. Малко грубо ще прозвучи на гърба на туроператорите. И всъщност, ето, чрез Coendo B2B ние вярваме, че ще можем да се върнем доверието в хотелските ни партньори, за да можем да възстановим добрите продажби. Не на последно място, оптимизацията на нашата работа ще доведе до повече, грубо ще прозвучи, до повече свободно време, защото тук има колеги, с които работим в 10 часа вечерта, получавам специални оферти, имейли, в 11 часа вечерта получавам от мои колеги, че са заложили някаква специална оферта или са намалили релиз. Всъщност ние можем да отделим това време на семействата си. Тук много каза, ние няма да съкращаваме персонал чрез тази автоматизация и оптимизация. Ще успеем да се свършим работата на време и по правилен начин. И всъщност новина, която искам да съобща, това е, че заедно с колегите ни от Coendo стартираме партньорска програма за подпомагане, която включва безплатно обучение и индивидуален подход. Тук говорим за хотели, които работят с нас, с нашите партньори, които използват Coendo и Coendo B2B. Малко по-нататък и на имейл ще ви изпратя повече информация. Накратко, аз разбирам, както и колегите ми от Coendo също разбират, че просто едно залагане на цени, на качване на едни договори в тази система няма да реши проблема.
това е като едно цвете. То трябва да се посади, трябва да се полива, трябва да се тори, трябва да се подхранва, също и с договора. Да, окей, ще заложим договорите, но ние трябва да можем да ги работим и трябва чрез Cuendo и функционалностите, които дава Cuendo, да сме адекватни към нашите пазари, нашите партньори и клиентите им. Затова ние решихме да ви помогнем. Това по принцип струва пари, но в момента го правим абсолютно безплатно, за да можем да покажем как се работи и сега мисля, че няма нужда да представям Павел Нончев, той е достатъчно популярен. Той с много сериозен опит в ценообразуване и в селс. Той също ще участва и ще помогне и ще дава съвети за това как можете да оптимизирате продажбите си през всички канали, така че да е печелившо. Благодаря за вниманието. Горяне, ако искаш, можете да добавиш нещо накрая. Говоря само много по-силно, че не се чувам. Ще отговоря на някакъв въпрос на Q&A имаме. Те са така или иначе релевантни за абсолютно всички хора. Значи тук относно се пита за цени. Ценообразуването е специфична тек, в зависимост от дали си туроператор, DMC или така нататък. При нас дали използваш API връзка или използваш само панела като агенция, тъй като за нас това са различни ресурси и ни струва различно. Моля ви за цени, конкретна оферта към Павел Нончев. Неговия имейл е pavel@cuendo.com. Ще ви го пратим на всичките, които са участвали в вебинара. Ще изпратим след вебинара имейл с информация. Тук има още един въпрос от Георги, няма да казвам от кой. Цените, динамичните цени, казва той, не са приложими за туроператори, които работят с чартери. Искам да ви кажа, че това е абсолютно грешна теория. Всички цени, значи, така или иначе, за да пакетираш някакви цени, трябва да ги вземеш някъде. Ако те са динамични, е по-добре. Всъщност на Георги да му каже, че пакетирането става не само, значи динамични са цените не само на хотели, а са динамични вече и цените само и на чартери. А всъщност имаме и динамично комисионни. Представете си, когато някой клиент търси някъде в Австралия, за България от 5 до 10 нощувки за 2 човека, значи софтуер като нашия и подобни други, идва, взима цена от хотел за 5 до 10, отива, взима цена от чартера, който прави полета от 5 до 10, отиване и връщане, взима цена, неговата си комисионна намаля в зависимост от 10 фактора и изплюва цена на този клиент, като идеята е тази цена да е атрактивна за клиента да си купи от него. Така че вървим в тази посока, колеги. Извинявай, само да добавя нещо. Нещо, което е важно и може би не го споменах по-рано. Всъщност ние оставяме паралелно да работят и хартиените договори и интеграцията с Cuendo B2B. Като нали, ние не изключваме едното от другото. Така, това всъщност е един изключително, Кирил, само аз да добавя от мен, изключително иновативен подход. Дори аз всъщност приветствам тази идея, защото тук с някои колеги говорихме, други туроператори, и те казваха, добре, защо да инвестираме в API връзка, като може да се окаже, че всъщност договорите, които имаме с хотелите, имат по-добра от договорите от цените, които хотелите пускат във вашата платформа. Абсолютно легитимен въпрос. Аз също нямах отговор как да се отговори на този въпрос, но ето Новотон намериха решение и те казват така, добре, ще пускаме и цените, които имаме по договори с клиентите и ще пускаме цените, които имаме през B2B платформата. Тук също предстои да формализираме процеса на, както ви показах, тарифните планове, които се сабскрайбвате, да има общи условия, които да се казват, окей, ние имаме договор с Новотон или с еди коя си агенция, но всъщност ако вземем тези цени от платформата, се разбираме, че това е всъщност анекс към нашия договор, който съществува и ние се съгласяваме цените, които са в Cuendo и резервациите, които са направени, също да са легитимни, да нямаме претенции един към друг. Така че изключително иновативен подход.
Благодаря отново на Кирил и на Живко от Новотон. Те с изключително креативен подход, съответно ние предоставяме технологична възможност, те също имат. Продуктът е добър. Надявам се други колеги също да се присъединят. Аз съм убеден, че има доста креативност в цялата индустрия на неща и много колеги ще се възползват от цени на личности в реално време. Колеги, България, за други, примерно в Испания сигурно има 50 такива платформи, в Гърция са няколко, в Румъния да не говоря, там изключително много. Аз, тъй като идвам от друга индустрия, отначало дори бях шокиран, когато видях, че всъщност работата между хотели и туроператори все още продължава да бъде базирана на технология от началото на 90-те. Така че това мога да кажа. Смятам с това да приключим вебинара. Доста добро участие. Благодаря на всички колеги. Извинявай, и един въпрос останал последен. Статистика 35-30%. Да, добре. Това е статистика, реална статистика на наши резервации, на заявките, които ние получаваме от партньорите. Това в никакъв случай не го приемайте за релевантно за целия пазар или за повече от един. Това е за нашия обем. Нали? Миналия сезон приключихме с около 110 хиляди пакса. Базира се на поведението на нашите клиенти, на тези 110 хиляди клиенти, които сме реализирали миналата година. С това смятам да приключим. Някакво отнение около 1 час, трябваше да е 45 минути. Направо, че било интересно. Павел, ако иска да каже заключителни думи, или... Единствено да благодаря на всички, които ме слушаха до сега. Надявам се да е полезно и идеята ни наистина е от всички страни, туроператори, травел агенти, хотели, да видим бизнес в това и да помогнем на клиента да запише най-изгодно. С това приключвам. Благодаря за участието и надявам се, че ще се видим на живо от инициативата на Новотон за подпомагане на клиентите. До чуване и от нея също чао.